Здравейте, аз съм Йоана и днес ще ви покажа какво приготвихме с продуктите, които напазарувахме в предишния клип. Ще ставя линк долу в описанието към него, ако не сте го гледали. Започвам с правенето на пици. Това е вечерта на 31 декември. Направихме си две пици, имахме две замразени теста в фризера и решихме да ги използваме тази вечер. Сложихме различни зеленчуци, като чушка, гъбки, сушени домати, които имах отворени, зелени маслини, лук, кисели краставички и царевица. Преди да сложа зеленчуците, сложих моцарела и грана падано и след това наредих зеленчуците отгоре, за да могат да се запекат хубаво. Пиците, както виждате, са големи и така ни остана и за закуска. Една идея препекох моята, но не беше кой знае какъв проблем. Станаха много вкусни и засищащи. Някой беше питал в коментарите на предишното видео как сме си направили тези коктейли. Това са коктейли пиня колада. Приготвях ги като използвах малибу. Малибуто е ром с вкус на кокос и към него добавяме сок ананас. Получава се изключително вкусно и сладичко. Като цяло не консумираме кой знае колко алкохол, но така под формата на коктейлче се получава много вкусно. Тук приготвям една рецепта, която видях в интернет. Имах около 300 грама боб и исках да го приготвя по някакъв начин, но не ми седеше нито стандартен боб, нито боб на салата и затова си намерих тази рецепта. Леко пикантна е и напомня традиционния боб яхния, но не съвсем. Предварително си сварих боба, запържих една глава лук, добавих боба, консерва домати и лют червен пипер. След това добавих едно бульонче, което купувам от ДМ, като първо го разтворих в чаша вода и след това добавих чаша бадемово мляко. Да, малко странно звучи, но не се усеща странен вкус. В оригиналната рецепта използваха овесено, а може и кокосово мляко, ще придаде един по-екзотичен вкус. Добавих и последните ми сушени домати от хладилника, както и чушката, която беше останала. Сложих подправки като сол, чесън на прах и черен пипер и накрая добавих около 100 грама спанак. Забравих да сложа хранителна мая, както е по рецепта, но на следващото хранене се сетих и си добавих. След това направих този сладкиш с бурканчетата сладко от хладилника. Напишете в Google сладкиш със сладко и ще видите най-различни варианти. Може отгоре да се поръси с пудра захар, но с количеството сладко, което сложих, прецених, че няма нужда от повече захар. Препекохме си филийки и вечеряхме с бобчето и по едно парче сладкиш. Излязоха 20 на парчета, ако не се лъжа, така че имаше за няколко дни. На следващата сутрин си направих закуска и чай. Намачках едно авокадо, настъргах си две сварени яйца и си нарязах малко чери доматки отстрани за свежест. След това реших да направя една крем супа, защото малко се поразболяхме след посещенията при роднините по празниците и много се радвам, че имах сварена и замразена тиква във фризера, защото супата стана изключително лесно. Единствено трябваше да изчакам тиквата да се размрази, което отне може би 1-2 часа. След това обелих тези картофки, нарязах лука и сложих всичко в една тенджера, като добавих и 2 чаши с вода. Накрая добавих масло и сол и това беше цялата супа. С малко сиренце отгоре става супер, но конкретно това сирене на наше село изобщо не ми хареса. Добре, че си взехме и такова, което много харесваме и впоследствие ядохме от него, а на това се наложи да му намерим нов собственик. Беше много солено и имаше странен дъх. Не знам, кажете вие, ако сте го опитвали, какво ви е мнението и дали ви харесва. Това беше вечерята с едно парче сладкиш. На следващия ден закусих по-късно и затова количеството на храната е малко по-голямо. Тук се сетих, че не съм сложила хранителна мая и си поръсих щедро отгоре. Хранителната мая е богата на витамините от група Б, включително фолиева киселина и B12, както и на протеин, желязо и калий. Има цели 50 грама протеин в 100 грама хранителна мая. За сравнение, в 100 грама пилешко, да кажем, има около 30 грама протеин, така че е страхотна добавка. За вечеря направих салатка с сладки картофи на ерфраера и две вегетариански кремвирчета с кашкавал. Няма нужда да казвам колко вкусно беше, то си изглежда много вкусно, поне лично на мен така ми изглежда. На следващия ден за закуска направих бутербанички с плънка от извара и кашкавал. На второто тесто добавих и едно кремвирче.
Това е един лесен вариант за закуска, не е нещо, което да се консумира всеки ден, защото е много богато на мазнини, но така от време на време няма нищо лошо. Според мен не трябва да се ограничаваме от която и да е хранителна група или продукт. Например, много хора сега, като дойде януари, си казват: няма да ям повече хляб, няма да ям сладко, няма да ям това, няма да ям това. Но това не е най-правилният подход, ако искате да имате здравословна връзка с храната и да не се ограничавате и да мислите постоянно за това какво не трябва да ядете. Самата аз мъкнах 10 кг през последната една година, като не съм се лишавала от нищо, но съм положила усилия в друга посока. Да си набавям достатъчно протеин на почти всяко хранене и да увелича движението си. В случая в тези банички слагам извара, защото е много по-богата на протеин от сиренето, а протеина ни държи по-дълго сити. Така че, моля ви, не си го причинявайте, не си забранявайте конкретни храни, но се стремете да консумирате повече домашна храна, старайте се да не използвате повече от 1-2 лъжици мазнина при готвене или овкусяване на салатите. Гледайте да имате от всички хранителни групи в храненето си: белтък, въглехидрат и полезни мазнини. Добавяйте по някой свеж зеленчук отстрани, а за движението можете просто да се разхождате. Няма нужда да си налагате някакви строги правила и да тренирате по 2 часа всеки ден, просто не е нужно. Тази година записах обучение за консултант по хранене, тъй като темата за храната и поведението ни относно храната ми е изключително интересна и наистина научих много неща. Важно е да обръщаме внимание с какво храним телата си и да се грижим за себе си, защото никой друг няма да го направи вместо нас. Можете да ми напишете в коментарите дали и на вас ви е интересна темата за храненето и здравословния начин на живот. А сега, след това леко лирическо отклонение, предлагам да се върнем отново към видеото. Баничките, които навих на охлювчета, бяха много по-удобни от гледна точка при готвене, защото при вторите виждате как опитах да ги направя, но плънката изпадаше и от двете страни, което беше малко досадно. Да, пак станаха вкусни и ги изядохме с най-голямо удоволствие, но приготвянето им не беше толкова лесно като при охлювчетата. Кръглите банички изядохме веднага, още докато следващите се изпичаха. След това опитахме и от другите, а повечето от тях останаха за закуска за следващ ден. Тъй като хлябът ни свърши, реших да изпробвам рецепта за хляб, която видях и ми се стори интересна. Тестото, което се получи накрая, не беше това, което трябваше да стане. Беше много по-лепкаво, но реших да не добавям допълнително брашно и да видя какво ще се получи. Продуктите са стандартни: брашно, вода, пакетче мая и сол. След като смесих всички съставки, оставих тестото на топло да втаса, някъде около час му отне, и после трябваше да се омеси. Това беше частта, която не се получи много добре, защото тестото беше лепкаво и оставаше по ръцете ми, но реших все пак да го преместя в този му вид, в съда, в който бях предвидила да го изпека, и да видя какво ще се получи. Следващата стъпка беше да го намажа с разбито яйце и да поръся с сусам, след което тестото се слага в хладилник до сутринта. На сутринта вече може да се изпече. За вечеря си направихме от тези замразени ястия. Това е паста тип болонезе. Става за 7-8 минутки на тиган с 2 лъжици вода. Единствено добавих допълнително пармезан. А това са талиатели с сметана и гъби, отново замразено ястие, което се приготвя бързо. Гъбите мисля, че бяха печурки и манатарки, но не ми хареса толкова много. Тази тип болонезе ми допадна повече. На следващата сутрин първото нещо, което направих, е да сложа хляба да се пече, защото исках да си приготвя закуска с него, и понеже върших и други неща в този момент, малко го изпуснах и леко се препече, но пак си беше вкусен, получи се много мек отвътре. Вие имате ли някоя рецепта за хляб, която използвате и винаги се получава? По принцип имаме хлебопекарна и там става наистина по-лесно, но ми се иска да се науча да го правя и сама. Така че ще се радвам да споделите, ако имате някоя любима рецепта, в която шанса да се обърка нещо е минимален. Закуската ми се състоеше от 2 филии с намачкано авокадо и 2 яйца на тиган с краставичка отстрани. А Крум си направи такива сандвичи с крема сирене, вегетариански крем вещета и сирене чедър.
За вечеря направих салата от чери домати, червен лук, маслини, сиренце, зехтин и риган. Ако се сложат и кротони, може да си бъде направо и отделно ястие. Бяхме купили 2 карфиола, които изпекох на фурна с малко зехтин, сол, черен пипер, куркума и чесън на прах. А Крум направи дресинга, като използва скир, лимонов сок, сусамов тахан, който между другото е много богат на калци, магнезии и полезни мазнини, кимион, малко зехтин, сол и черен пипер. Това ни беше вечерята. За закуска отново си направих филийки, този път с котич сирене, което е много богато на протеин, а Крум изяде останалите банички, много му харесаха. За вечеря направих лазаня, само ще кажа, че се получи феноменално. Направих бешамела с 50 грама масло, 50 грама брашно и 500 мл мляко, като след като го изключих от котлона, добавих пушено топено сирене с идеята да се разтопи в бешамела. Това са парченцата, които виждате. Плънката направих от около 250 грама извара и 250 грама сирене и около 400 грама спанак. Спанакът предварително измих и бланширах за 2-3 минутки, за да омекне и да намали обема си. След което го обърках с натрошеното сирене и изварата. На дъното на тавата сложих малко от бешамела и после редувах кори, бешамел, плънка, кори, бешамел, плънка, докато ми свърши сместа и накрая завърших с кори, бешамел и настърган кашкавал. Видях една дама, която живее в Италия, да добавя отстрани мляко, което ми се стори много интересна идея и реших да се доверя и наистина се получи изключително вкусно. Изпекох лазанята за 45 минути на 180 градуса. Бяхме толкова нетърпеливи, че не я изчакахме изобщо да изстине и веднага се заех да ни слагам порциите. Затова и не е толкова стегната, колкото беше на другия ден, вече след като изстина и корите си бяха поели цялата течност, но вкусът беше просто уникален. Закуската ми на следващия ден отново се състоеше от 2 филийки, този път намазани с крема с сирене, направих си 2 бъркани яйца и добавих 1 вегетариански кремвирш, както и доматчета. След обяда реших да направя някакво десертче с ядките, които имах, като използвах около половин чаша орехи и още толкова бадеми, които смлях на чопъра на брашно. Исках да използвам бананите, защото, както виждате, са доста потъмнели. Намачках ги в купа, след което добавих останалите съставки, брашното от ядките, какао около 1/4 чаша и една супена лъжица мед. Разбърках всичко много добре, след което сложих сместа да стегне малко на хладно в хладилника. Започнах да оформям сладките с ръце в форма тип Bounty, но сместа все още не беше толкова стегнала и овалването в разтопен шоколад беше предизвикателство. Затова реших останалите да ги намажа само отгоре с шоколада и така ги върнах обратно в хладилника. Това си хапнахме след обеда по 2 такива сладки на човек и си направихме билков чай от липа. Сложих също и сушена мента от тази, която имаме на двора. Комбинацията се получи много добре.
За вечеря беше останала една порция от печения карфиол и една порция лазаня, тъй като Крум огладня по-рано през деня и хапнала лазаня. Следващия път мисля да направя лазаня само с сирена. Мисля, че ще стане още по-невероятна. Направо нямам търпение. За закуска на следващия ден направих шакшука, нарязах една глава лук, сложих един пакет замразени чушки от нашите. Това ми е любимия начин за съхранение на чушки, да си ги направя на порции за мишмаш или за шакшука и само да извадя плика и да го сложа в тигана. Сложих една консерва с домати, разбърках добре за 1-2 минути и отгоре сложих 5 яйца, 2 за мен и 3 за Крум. Покривам с капак за 5-6 минути, за да се сготвят яйцата и отгоре, след което поръсвам с малко кимион, добавям сиренце, тук използвах може би около 120 грама и накрая поръсвам с малко магданоз, отново домашен, замразен и връщам капака обратно за още няколко минутки. Това е едно много любимо наше ястие, много е вкусно, има зеленчуци, има протеин, става и за закуска, и за обяд, и за вечеря, така че ако не сте го пробвали, непременно го пробвайте. За вечеря приготвих едно сирийско ястие, казва се мужадара. Най-вероятно не го произнасям правилно, но както и да е. Преди няколко седмици посетихме сирийски ресторант и там си поръчах такова ястие и много ми хареса. Щом се прибрах, веднага започнах да търся рецепти, защото исках да опитам да го приготвя. Прави се много лесно, запържва се една глава лук, след това се прибавя една чаша измито рис басмати и половин чаша леща. В случая аз сложих цяла чаша, по-добре се получава с половин. И добавям около 3 чаши вода. Добавяме и подправките, сол, кимион, канела и черен пипер и бъркаме. А когато заври, слагаме капак и намаляме котлона. Горе-долу след 20 на минутки спирам котлона и го оставям да се задуши за около още 10 на минути. През това време си правя карамелизирания лук, който се слага отгоре. Нарязах останалите ми 3 глави лук и ги запържих в малко олио на средна степен. Трябва честичко да разбърквате, за да не загори. В ресторанта ми го бяха поднесли с сос от кисело мляко, но в рецептата, която гледах в интернет, го направиха с краставичка, а аз имах половин краставица и реших да го направя така. Смесих едно кисело мляко, краставица, сол и копър и общо взето е това. Сервира се, като най-отдолу се слага ориза, след което отгоре се слага от лука и по желание, не е задължително, но ако искате си слагате и такъв сос. Оризът, както виждате, стана черен, защото използвах черна леща. За разлика от кафявата леща, черната не се разкашква, а пигментите й са същите като тези в капините и боровинките, които са известни с антиоксидантните си качества. На 10-тия ден закуската ми беше омлет с гъби, като приготвих първо гъбите на тиган с малко мазнина, след което добавих 2 разбити яйца и оставих омлета да се сготви под капак. Обръщам да се запече и от горната страна за минутка и общо взето сме готови. Намазах омлета с половин опаковка котич сирене, добавих си отново и чери доматчета, а за десерт си сложих едно от тези десертчета с ядките и банана. За вечеря хапнахме същото, което и на предишния ден. И това бяха 10 дни, в които ви показвам с какво се храним и как, когато си планираш храненията, не ти се налага да ходиш всеки ден или през ден до хранителния магазин. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, можете да се абонирате за канала, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. Това беше от мен за днес. Чао и до нови срещи!